Готови сме. Слънцето е високо, а настроението още по-високо. Днес официално откриваме новия кемпер сезон. Но преди да потеглим към голямото приключение, няма как да не минем през автомивката и да приведем кемпера в приличен вид. Все пак трябва да сме бляскави за първата среща на годината. Вече чисти и готови продължаваме пътя си към язовир Копринка. Именно тук по традиция се провежда голямото събиране. Пътят е познат, но вълнението винаги е като за първи път. Кемперите и караваните лека по лека се събират, а ние започваме да подготвяме нашето импровизирано село за празник. Опъваме тенти, вадим маси, столове и разбира се, нашето ново барбекю. Естествено, няма как да мине без малка изненада. Оказва се, че ни трябва едно специфично удължение, за да заработи всичко. Затова бързаме към близкия магазин. Собствениците са обещали, че ще работят през целия уикенд, точно за такива ситуации като нашата. Спасени сме! Купихме важната част и бързаме наобратно, защото цялата компания чака нашето барбекю. Вече всичко е готово. Трапезите са сложени, барбекюта работи и е време за истинското забавление. Сега е моментът на дългите разговори и големите планове. Обсъждаме кой на къде ще хване това лято, кои са новите скрити кътчета и кои пътища ни очакват. Вечерта обаче не мина без изненада. Някой се беше погрижил за празничната атмосфера и небето над язовира се озари от красива заря. На следващата сутрин станах рано, докато лагерът още спеше. Исках да видя мащаба на нашето събитие и започнах да броя. Резултатът. Наброих почти 100 екипажа. Невероятна гледка. Толкова много кемпери и каравани, събрани на едно място. След кафето денят продължи с приятни разходки и дълги разговори с компанията. Времето сякаш спира, когато си сред природата с хора, които те разбират без думи. Беше невероятно изживяване с много приятели, споделени истории и красиви гледки. Сезонът е официално открит. Ако и вие обичате свободата на пътя, абонирайте се за канала за още къмпинг влогове. До нови срещи, приятели!